Как сме, чацки? Що няма камера? Много добре джойстичето. Брутално. What the fuck, man? I don't have a camera. Айде да го разпакуваме. И виж какво си взех. Това е за Bluetooth, дет не можем да се вързваме много хора на компа. Да. Дет имахме И проблеми. аз имам такова. И един джойстик. И за котия избор джойстик. Защото в FIFA-та не мога да цъкаш с плей с... Пише за... Като ползваш DS4, не мога да ползваш такова... Брат, ти не знаеш, че Steam... Такъв инпут. Да, ама ти знаеш, не знаеш, че Steam си има собствен драйвер. Ама аз ползвам Xbox. Как почваш? Xbox App, платих се 1 евро на месец, ти имаш И за какво? Forza, Morzi, знаеш колко И, за много игри. и какво общо имат с контролера ти? Ще пускам играта през Xbox. Не си от Steam. Не съм от Steam, Xbox App. Лошо. Плащаш с такъв subscription, цяло като на PlayStation, сеш са, дет има subscription и имаш много игри. Да. Също е Xbox Game. Много тъпочение от Steam играта. Иски колко игри има на този Xbox Game Pass. Activision. Game Pass, сега сетих, брат. Да, бе. И ги Тук има някакви олдскул игрички. Фифи, Мифи, всичкото. Форзата, новата. Да, Има яко е ските, Activision, Blizzard, Bethesda. Halo има, доколко знам. Има ли Halo? Да, Diablo, Мябута, всичките. Много яко. Колко е? 1 евро на месец? Ами не, то е трайлът е 1 евро, ама аз за сега съм на трайл още. Много добре, брат. 14... Не, един месец. Аре ще го анбоксваш това? Да. Ножка... Чай, как го разпакова ти, да? Брат, щопи, ножка нямам ножка, брат. Ама е нов, брат, 100%. С ключа ще стане, май. Да, скучаш там. Имаш ли? Имам, да, чакай. Някакъв Я дръж. полостар. Ма джойстика е як. Да, добре. Да, паре. Нов е. Брат, това е чисто нов PlayStation. Да. Той мирише на много. Не Само, че кажеш, знам, брат, каква Я сме. помагай. Давай дърпай, брат. Ето го. Аз ли отварям? Да? Той е тук да го ползва. Чакай ми. Скей сега. Имаш джойстик тук. Бял. Тъй. Тук имаш power cable, HDMI cable, USB и конзолата. Добре, май. Много е добре. Много е добре. Къде е камерата? Той е през телефона си. Уау! Гръмна. Много добре, брат. Взриви ги. Тя трябва да седи изправена или? По принцип трябва да седи така. Между другото, да, ама знаеш, че май ми казаха, Да, че и им така се да- разтичало... Разтича се термопастата. Да. И еба майката, е така трябва да я държиш. Легна. Ама той дали може да си така по принцип, Да, без стойка? Какъв е проблем? Не много, ама. Май не може. Може бе. Май му трябва стойка, брат. Не е задължително, но по принцип да. В смисъл, че му купиш стойка, ама той може да седи така. Той дори е така да седи известно време, не е проблем, брат. Въпросът е, че трябва да седи така по принцип, защото термопаста се разтича. Да, бе, каза ми, че е метал вътре и се разтича и става мазаляк. Да, така е. Не бе, виж, седи така е. Аз се бях сложил на обратно между. Така трябва. Може би тъй трябва да стои. Дай на бюрото, брат, разчити малко. Или дай я сложим на земята да Аз виж. не знам къде Виж. ще... Не дей на земята. Да, също. По-скоро така. Его местенцето. Ще я тестваш ли? След малко. Да, не. Не е перфектно, ама така може да седи без проблем. Но така трябва да бъде. Вързвай я, брат. Давай да я вързвам.
Има ли HDMI? Да, ето. И то на този телевизор ще трябва. Давай. Той е за контролерите кабел. Брат, аз бих си купил PlayStation. Не е нещо особено май. Знам, ама брат, нямам пари да си апдейт на компа. То ще ми струва доста повече от 700 евро. О, да ебам, майка. Ма той PlayStation няма за 700 евро да ти кажа. Да бе, да. Ама, тото и даже е някаква супер офертата, брат. Брат, защо мислиш ми беше толкова с притеснение? Аз мислех, че са те звучали тегъри. А затова те Само питах да не изгърбят. като ти знаеш, че аз май нямам свободен контрол. Освен да го пробваме на този телевизор, ма той е пребан, брат, и бан. Що? Какво му е бан? Пикселите там? Къде бяха? Много ли са ебани? Не, средно. Давай. Мога да се пробва. Ти по принцип няма ли играеш на този телевизор? На него ще играе. Добре, дай да измислим един контакт. Ами... Тук отзад, виж брат, все нещо ще има, което мога да се изключи. Дали няма едно гнездо? Тук. Дай да видя, брат. Няма. Дай да видя. Няма, брат. Той кое е, брат? Осветлението. Виж, брат. Брат си е нещо, трябва да мога да... Как му нямаме едно гнездо, човек? Крейзи. Крейзи. Ама наистина нямаме едно гнездо. Брат, не знам. Разконтел нямаш ли? Не. Тук. Давай да го тестваме тук, брат. Да, бе, реално. Какъв е проблем? Да, пускай го. Повърни камерата насам. HDMI къде остана его? Дай да ги свържим и тогава да го пуснем. Не го пускай преди да свържим. Той този телевизор да го пусне. Тук ли е бам? О, как стана това, брат? Няма да ти кажа. Аре. Отзаде. Аз ще го придържам ти. Ох, не мога да видя. Може да го изключиш? Де? Чакай. То. Брат, тук някъде, ама трябва да се светна с телефон. Внимай само да не се хлъзне да ни. Чай, ще пусна. Чакай, този стой. кабел. Внимавай, брат, с телевизора. Държа го. Държиш ли го? Да. Пускай глас. Да, пускай. Чакай, не дай пуска повече. Оле на цели. Не мога да видя кой е HDMI това. То няма значение, ще. Брат, как го нацели? Сега Това ли е дистанционното? PlayStation на... Само едно гнездо ли има? То виж, че тук е напукано. Да бе. Ударил си го някъде? Включен е? Да. Той даже сам... Сега трябва да е source. Да. О-о. Ко? HDR сигнал. Keep. Ооо. Вижда ли се на стрим? Да, бе. Телевизора горке. Ааа. Преживявай. Не, добре, много добре. И сега трябва да се вържиш джойстика. Да. А за да вържа Дай. втория, как става? И пак по същия начин. Само, че трябва да си направиш профил сега някак. Ще се оправя. Някак. Трябва да го сложим и с тайпцето. Его е. Здравей, Мертедер. Интернет. Да, и то се. Ще трябва да се пишат пароли. Честито не мога да си вляза в акаунта. Сега съм поръчал и капчар карта, в понеделник ще пристигне. И сега нямам нито една игра. Няма апликация за Twitch на PlayStation ли? Crazy. Не, има Twitch. В Twitch сме. Бембата хапва. Добре и PlayStation. Става за Twitch. Сега остана да излезе и GTA 6.